Коледата свърши, ние не. Днес сме на брънч в Мишлен ресторант, казва се Селави, на покрива на 5-звездния хотел срещу Бурж Халифа. Ето и басейна на покрива. О, тежък живот си живеят тия богаташи, ние само ги гледаме. Обратно в ресторанта и отново невероятната гледка от терасата. Накратко за цените, значи брънча беше 400 дирхама на човек, това е меню без алкохол, или 600 дирхама, ако искате да пиете. Ето и предястията, балбанове, темпура с кариди, суши, невероятно пухкави вкусни питки с масло, салата с бората и малко хумус. Менюто е неограничено, може да си поръчвате допълнително, ако нещо ви е харесало. Ние не го направихме, тъй като храната беше предостатъчно и даже не успяхме да изядем всичко. Набързо ще минем и през основните: риба, пилешко месо, спагети, 2 вида картофи, сладък и обикновен, ризото с трюфели, беше вкусно, телешки стейк и малко гъби, все още сме живи. Звездата на брънча от предястията беше темпурата, от основни като че ли ризотото с трюфели и от десерта крем брюле. Ето и певицата, която беше невероятно талантлива, много и се радвахме. И да не забравяме, че сме българи. Дойде от някъде едно момче с барабанчета. Няма да пускам автентичен звук от събитието, да не ми флагне видеото от YouTube за авторски права, но после ще пусна малко кратки видеа с автентична музика. Ето и десертите, беше много красива купа, всичко беше много красиво, но от десерта ми хареса само крем брюлето. Така, брънча беше 4 часа, от даже 4 часа и половина, от 12 до 4 и половина. Ето и финални кадри с ентусиасти, които не ги е страх от височини. Може да се разходите по ръба на тази висока сграда. Ако посещавате Дубай, имате време, определено си заслужава невероятна гледка, вкусна храна. Отново местото се казва Селави. До нови срещи!